Знаете ли кое е най-хубавото нещо на селския имот? Доста често плащате цена равна на една градска жилищна панелка. Инвестицията на един селски имот, да, може да бъде малко по-голяма от тази на жилищната панелка, но пък в крайна сметка знаете и какво получавате. Получавате спокойствие, получавате хармония на мястото, където живеете, защото никой не ви пречи с миризми, никой не ви пречи с паркомястото, нямате комшии, които се бият по цяла вечер и знаете, че абсолютно мястото е само за вас и вашето спокойствие е гарантирано. Затова ви каня да направите оглед на този имот, който се намира в село Гривица, само на 5 км от град Плевен. Заслужава си наистина само от хора, които имат поглед върху селските имоти и които искат да избягат от стреса и динамиката в град Плевен. Заповядайте! Аз съм вашият брокер Анжела Ангелова и може да ме намерите в сайта на Реалистимо.